Здравейте! Днес ще ви покажа как опаковам една поръчка, направена от една много мила дама. Тя ми се обади и сподели, че иска да направим фирмени тениски за тяхният земеделски бизнес. Те произвеждат плодове, зеленчуци и всяка събота са на пазара. Идеята беше да създадем нещо наистина впечатляващо за тях. Ето сега ще ви покажа какво направих аз. Това са тениски с различни плодове и зеленчуци. Погледнете колко са красиви. Направих ги за тях, вече са факт и мога да ги опаковам и изпратя утре да си ги получат и в събота да са на пазара с тях. Аз съм убедена, че те ще са най-хубавите и най-привлекателни продавачи на плодове и зеленчуци. В момента е времето на черешите. Сигурна съм, че те са обрали черешите и с тениската, която е специално създадена за милата дама, ще бъде най-уникалната на пазара. Процесът на опаковане включва използването на картонена кутия, в която слагам и визитки. Надявам се утре, когато получат поръчката, да останат много доволни наистина. Слагаме една по една тениските вътре, те се събират точно в кутията и ето я кутията. Слагам, че я виждате. Слагаме тишло хартията отгоре и дребно подаръче, което ще има за късмет. Визитки, благодарност за това, че са избрали мен и са харесали моята работа. И този пакет вече е готов за изпращане. Утре ще пристигне при тях.